Това е нашият клип. Продължението на предната версия. Той още бяга и има 2 звезди. Но дали ще избяга, това не го знаем. В момента той къде ли отива? Да вземе оръжие. Той избяга, но дали ще избяга? Ето му животите. Има 2629 лева. Половин живот. Ето полицай глупав. Бягай си, Джей, бягай. Не, той се блъсна, ще го хвана. Но не, те го гърмяват. Дали ще избяга? Не. О, бягай, бягай, бягай. Ще хода за калашникът. Бързай. Бързо си, Джей. О, Fuck you. fuck you, bitch. Убий ги си, Джей. Ще трябва да умрем. Си, Джей, умря. Who is the bitch? Oh, fuck! О, не, подгони го хеликоптер. Това е неговата превръзка. Ето му очите. Sorry, bitch. Убиха го. И така, вие гледахте продължението на GTA San Andreas убиване на баба си. Довиждане, мили гости. Край.